Я тебя люблю. Румънец му върви камион много. Сега няма кой да ми пази завет. Не мога влеза между двамата, защото поддържат шо-голда еднаква скорост.
да е към теб, към хиляда поколения, дума ти и децата, на децата, на децата. Спомен да е към теб, към хиляда поколения, дума ти и децата, на децата, на децата. Беше много силна песен за благословението.
Има много жесток насрещен вятър, но тук винаги трябва да има някой пред тебе. В
Въпреки че тук са и десен талента пак продължава направо. Нищо, че пише тук за Кортрайк и три таленти са за надолу. Ама то с испанския камион явно не го знае и мина в среден талента. Ама съда зад него... Преди няколко дена пак приех същото клипче по същия маршрут. Пак с такива песни, на които не ми монетизират клиповете. Но много ме кефи тази музика. Особено е това са. Това го помислих за полицай.
как гнусно караше отзад. На румънеца му е интересно какъв е камиона зад него, защото и той кара с над 100 и на няколко пъти, даже удея два пъти ми даде десен мигач да го изпревара, ама аз обичам пред мен да има някой да ми цепи въздуха. Така, след малко сме на границата, ще сваля телефон, защото гаранция има поне една или две коли там. Километри 700 метра е Франция. Е така се мина граница, не като на Видин, България, Румъния, евато. И двете сме в Европейския съюз и не трябва изобщо да има граница. А това е оригинала на тази песен, жестока. Просто космите на ръцете ми настръхват, като я слушам. Шеркуля! Суе, суе, да се ве, врати леха, обуре, хава, дойте тате! Ава, ава, мале хаула! Суе, суе, да се ве, врати леха,
тъмното е много опасно да се кара така, защото не скиеш. Някой път полицейските коли не си пускат отгоре лампите. А тук трябва да са спуснати лампи по принцип. Ава, алчен, свята и ти в руках твои. А е, такива са много съмнителни, как карат с твоята скорост. То просто си олигофрен някакъв. Защото ченгетата обикновено карат. Един се е лепнал и кара зад мене точно. Даже не мога да видя бус ли е, лека кола ли е. Само светлината от фаровете му виждам. И затова пуснах гъста. Сега ако не излезе в дясно, е много съмнително. Очен свята и мъхро как твои. Добре, гледай как са кара отстрани. Ще сетиш ли да ме изпревариш, олигофрен? Абе, имам
бая клипчета в лаптопа, които искам да ги кача тук на Валентина, силен интернет. Защото иначе като кача едно клипче и оставам без интернет за целия месец. И качвам клипчета само когато е безплатно нета. Днеска качих малко на Норделанд. Ама... Е, Саш, тако... Съмнявам се да имаме стол, защото е петък вечер. И предполагам всичко е заето там. Защото не спреш ли веднага до бензиностанцията там плътно? Там на паркинга не се фаща нета. Снимал съм много пъти на Фаленпин там, как спирам точно отзад. Те са две места за автобуси и каравани. И аз даже спирам, ако има възможност там на местото за караваните, плътно до това. Бе, то много съмнително кара зад мене. А, това е камион, бе. Епа, аз се моткам и се чува, що ме настигат камионите. Очин свята и мой фрукак това и... Мелеха, оля!
Melej, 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 a všechno. Svůj, svůj, da se lebo, da ti nechlo reka. Тук бяха служили нека радар. Чай да не изпуснат бензиностанцията, аз как съм с... Бека служили. Ето тук. We'll be right back.
А, ето я камерата. Пускам гъста да съм под 90. И е, ето тук вдясно. Че няма да има. Всъщност аз съм влизал много пъти тук под бариерата. В смисъл тия висящите, то не е бариера. Снимали сме. А, тъп. Е, този влекача готино е спрело. Не, замали са ми местото. Добре ги, че ако спра е така зад тоя, може би пак ще се фаща, ама не е много сигурно. Що влезнах? Само си убих инерцията. А то какво е, Литва ли е, Латвия? Те са едни велики шофери. Това каргото, Карсен Каргос, аз се опитва да паркира отпред. И аз слез да видя какво става. Ай, бандата, ай, много весело и умната. Не знам колко време е. А, час и 22 минути е клипчето. Я видим. Ако нека го изгледал до край това малоумно клипче, нека вземе да ми пише. Ти потеглиха нещо. Тъмното абсолютно нищо не се вижда. Тъпо, днес е петък вечерта и сега тия ще са до понеделник сутринта тук. А е много готин интернета на тази бензиностанция. Просто е фантазия интернета тук. Ама трябва да спреш до бензиностанцията или да имаш антена. Аз на всеко прибиране в България, аз имам некъде в нас антени такива за интернет, ама не имам идея къде са. И тук от една камара време викам, сега ще си купа, като се прибера в България, и се е забран. Много съм застрелян. Ама така, олигофренията, какво ли не прави с хората, ебати?
Някой ден ще забравя да дишим. Ай, слушайте любимата ми песен. Който не му харесва, гаси клипчето там и това е. Ай, бандата. Всъщност, що бързам, а не се лепна зад някой да ми пази завет, ама... Ама то кара бавно. Добре, ай, влизам зад него. Той кара с 80, вати. Ама поне ще ми пази завет да карам по-икономично. Ай, бандът. А, е много весело, юмната. И така, между другото, имаше една фирма Ева, им беха номерата, влачеха на тия на Карсен Карго ремаркетата и беха 50-60 камиона. И то ги... Всичките камиони се махнаха от тази фирма. Не имам идея, що. Редовно ги засичах. Мисля, че беше от Севлиево фирмата и така. Аре, бандата, час и половина ли е? Не мога да видя. Изобщо не мога да видя цифрите, колко такова. Трябва да сложа цайси. Е, бат, ударте и вайло, 52 години не скиеш вече. Аре, некоя, ако го изгледал това малоумно клипче до края, нека да пише там в коментите. Как викат тия другите влогъри. Пишете, лайквайте, чукайте камбанката, чана и така. Аре, бандът. Аре, нищо не чукайте там по чана и тако. Това си е въпрос на ваш избор. Те така или иначе не ми монетизират клиповете, които, на които има музика. И така. Аре, бандата, аз продължавам си слушам готината музика, където направо ми разбива сърцето. И така. Аре, бандата. Ай, е много весело и умната.